Икономика, тази стратегия, самият процес по нейното изготвяне, не забравяме, че имаше една много огромна подкрепа в Бургас, хора от другите страни, които са от нашия регион, международна подкрепа от институциите, министри и хора от академичната общност, академичните среди, хора, които изказаха своята подкрепа, допринесоха с идеи и предложения към целият този процес, така че той е максимално консолидиран с различни гледни точки. Всяка една стратегия се основава на силна основа стълбове, които са заложени, са важни не само за Черноморския регион, а за економика. Мисля, че подкрепата от нашата комисия, от членовете на комисията, хората, които сте тук, би била знакова не само за целия общински съвет, а и гласуване. И нека да дадем ясен знак, че економическата комисия подкрепя добрите и иновативни каузи. Който е за, 6 за, категорична подкрепа и ви пожелаваме успех!